Методология на мисионерството. Глава 2. И аз съм християнин, дали обаче е така? Свещеник Даниил Сисоев. Мисионерът няма право да води никакъв равноправен диалог. Той не може да каже: вие имате право на свое мнение. Мисионерът въобще няма свое мнение. Православната църква по нито един проблем няма своя гледна точка. Тя винаги се задоволява с гледната точка на Господа Бога и за нея това е достатъчно. Ние не трябва да имаме свои гледни точки. Ние трябва да се задоволяваме с гледната точка на Господа Бога. Както казва преподобни Максим Изповедник: аз и Бог, това е вече мнозинство, при това превъзхождащо. За съжаление, когато хората се опитват да проповядват, те започват да говорят: нека да изградим равнопоставени отношения с представителите на другите религии. Нека да уважаваме техните възгледи. Добре, представете си наркоман, който счита, че има право на хероин. Ще уважите ли неговото мнение? Не. А лъжливата религия е даже по-лоша от хероина. Лъжливата религия погубва човека в прекия смисъл на тази дума. Христовата любов към погиващия трябва да се съчетава с безпощадна нетърпимост към неговите неистинни мнения. И себе си да щадим за служение на погиващия не трябва. Но при това не бива и да се щадят лъжливите мнения на другия човек, а именно за това, защото те погубват душата му. Мисионерът работи в самите дълбини на човешкия дух. И това слово, което ние донасяме, трябва да достигне до самата глъбина на сърцето, да раздели ума и чувствата, душевното и духовното. Това слово трябва да съди. В смисъл да разсъди за сърдечните помисли. Но ако човек се опита вместо Словото Божие да каже свое слово, даже много добро, много умно, логично, то няма да проникне в сърцето, ще остане на повърхността. Главата може да се съгласи, а сърцето ще каже: не искам. И какво ще правите в този случай? Мисионерът всичко е подредил логично, а човекът казва: аз всичко разбирам, но няма да го направя, защото не искам. Къде е тук проблемът? В това, че мисионерът се е надявал на себе си и тук се е проявило това, за което е говорил свети Григорий Палама. Всяко слово се оборва със слово, но кой ще опровергае живота? Нашата задача е да сеем именно Словото Божие, чистото, святото в неизменен вид, разчитайки на силата на самото Слово Божие. Имах такъв случай. Дойде при мен един лахабит, чеченец, за да ми каже, че аз съм проклет многобожник и така нататък, както обикновено в подобни случаи с мюсюлмани. Аз всичко му изложих последователно и ние се договорихме, че просто логично ще изясняваме кой е Бог и какво е това предопределението. Отначало ми се стори, че още малко и ще го обърна, но нищо подобно не стана, никакво обръщане. А след това ние започнахме просто да се срещаме, всичко логично да разсъждаваме и разглеждаме, а аз мисля: добре де, карай, нека поне разбера нещо от християнството. И изведнъж той ми задава въпрос: отче Даниле, а ти защо не ми предлагаш да се кръстя? Ами ти като че ли не показваш желание? А той отговаря: аз отдавна го желая. Има неща, които стават по таинствен начин и Бог специално прави така, че човек никога да не може да се похвали. Аз за целия си живот не съм обърнал нито един човек. Виждал съм много обръщания, но сам аз не съм обърнал никого. Когато се стараех, не излизаше нищо, а когато говорех Словото Божие, самото то променяше човека. Бог специално правеше това, знаейки моята природна склонност към самохвалство, да аз нито веднъж да не мога да се похваля. Както казва и апостол Павел: това съкровище ние носим в глинени съдове, да при изобилната сила да се отдава,
т.е. да би била приписвана, отнасяна към Богу, а не нам. Първо послание до Коринтяни, 4 глава, 7 стих.